Здравейте хора, аз съм Кабон БГ и както виждате днес ще направим неделната ни класация от топ 5 Baby Dragon. Донет Baby Dragon. Тъп! Сега, днесната класация, както сте видяли, е от думичките на заглавието е за топ 5 мразени декове в подявалите. Кой пък? Донетват ми, бе! Къде? Найто и челлендж драфт са... Аре, бе. Това... Но взе да ме кефи да правя неделни класации като да клашерс, обаче това ми е само трета класация. Да преминаваме към номер 1. На пето място заема декът, който не се използва чак толкова много, затова съм го сложил чак на пето място. То е танк дека заради мощните карти, които притежава, например, Knight само 3. Да отгадна паролата. Само 3. Може ли да видя нещо на те очи? Час нямам клип, бе. Knight е само 3 елексир, на другите карти просто мачкат Inferno Tower за другите декове, The Lock и той е голем, който е най-мразената карта изобщо в Clash Royale. Да преминаваме към номер 4. На четвърто място, дами и господа, заема Lava Moon дека, защото той е доста използван, особено в 10-та арена. И не знам какво да кажа за него. Lava Hound е единствения танк. Малко спаунър, малко билдинг, някакви магийки да има. И 3 тропа, това също спаунър троп. Да преминаваме към номер 3. На трето място заема как се викаше, най-ефтините декове, които са по 2, и нещо елексир. Най-ефтиният дек с 0,7 май беше. 1,7, извинете, това не знам какво друго да кажа за този дек, освен че прецаква мега много. Аз примерно с този моя дек не мога да го спра моя 4,0. Той е 2,0 с 2,2. The fuck. Малка реклама на този клан Smollen Empire. Почти сме събрали клан честа. Това ще за този дек и ако искате да го копните, просто спрете клипа на пауза, запишете си на някакъв лист и влизайте в Clash Royale. На второ място заема One Tank Deck. Тук сигурно се питате, много хора са го забелязали. Кой е танка? Пеката е танка и това, Knight може би, не знам. То има... има много живота, И не знам какво да кажа, пеката примерно е много добра комбинация с Goblin Barrel, зад него това Dark Prince и Fire Spirit-ове, има си магийки, всичко. Да преминаваме към номер 1. Победителят в днескашната класация е... Спаунър дека, разбира се, дами и господа, това е най-мразеният дек защото съдържа това животно, дами и господа. Защото той спаунва нещо като танкове, берберен хъта. Не знам дали е много танк, но да. Това беше за днешната класация, дами и господа. Абонирайте се, ако не сте го направили. И това беше. Аз бях Кабон. Чао!